няма ли? Как Ели е паркирала, да ви покажем, или как Ели си е спряла количката. Здравейте, хора! Тук сме в Lidl, паркинга на Lidl, и днес сме решили да правим торта. Станахме раничко и двечките и имахме уговорка да се видим с Зори. Вие видяхте малко по-рано във видеото, имаше кадри с нея. Ходихме на кафенце в Маринелата. Да, и там ни взяваха пилците. Бяхме се с Зори, поговорихме си малко, някъде до към 12 бяхме с нея, след което с Ели се разделихме. И сега отново се реюнайтнахме. И сега ще правим какво? Ще правим тортичка за Боби, моя приятел, брата на Раля. Ще направим торта, която е по рецепта на Треси, която пък прави пижамки Dear на Dear Sisters. Да. Няма как да не ги знаете. Тя, тук някъде може да сложим, за рождения ден на Dear Sisters беше направила такава торта и супер много ни хареса как изглежда. Днеска Ели писа и всъщност тя изпрати рецептата. И с това бяхме и до Lidl. Купихме си повечето продукти, сега ще минем през още един магазин и отиваме да готвим торта. Дано се получи, понеже предходните ни опити с съвместно готвене са абсолютно неуспешни. Но пък се получават забавно. Да. Останете с нас. Останете с нас след рекламите. Връщаме се след кратко прекъсване. Най-мраз да правя леви завой. Като не мога да направя левия завой, просто правя 10. Лайфхак. Абсолютен лайфхак. Здравейте, хора, отново прибрахме се от пазара. Всъщност се оказа, че повечето неща от пазаруването. От пазар се казва. След малко стартираме погрома на кухнята. Тортата. Аз имам един спомен от моя рожден ден, в който Ели и Боби ми бяха подготвили супер готин подарък. Реално това беше, мисля, на 21-я ми рожден ден или 22-я ми рожден ден. Прибирам се в къщи и на бюрото ми имаше 22 малки подаръчета, опаковани в розова хартия и бяха номерирани. Реално, не знам дали идеята е била да ги... Последователно, да. Да ги отварям последователно. Защото има и такива подаръци, където се всеки ден до рождения ти ден, но тогава трябва да са 19 реално, защото на 19 октомври. Но бяха 22 подаръци, 21 подаръка и беше много готино, защото си ги отварях с много голям ексайтмент. Те през цялото време гледаха как ги отварям и е много кют идея за подаръци. Аз лично на Боби още нищо не съм му взела. Още не съм измислила каквото е много труден за подаръци. Като цяло темата с подаръците е много тегава. Много е тегава, особено в моят случай съм подарила какво ли не. И ми беше много трудно. От идеи. Да, а и някакси вече с порастването, нали, хората имат други желания, нали, преди някакси по-детинско се гледа на рождените дни. Искаш някакви вещи, някакви предмети да притежаваш, пък... Сега какво ще си взела на Боби? Я кажи. Аз като репортер. Я кажи, какво си взела на Боби? Сега му взеха 2 нощувки на едно хубаво местенце, което ни препоръча Зори, с която сутринта се видяхме. Много хубаво местенце и така да си починем малко, понеже той е малко работохолик, си пада. И смятам, че хем ще ни е много готино, хем той заслужава, хем има нужда, хем и аз имам. Подарък и за двамата, да. Но нали за Бобата неговия рожден ден. Да. Ето така изглежда тортата, която искаме да направим. Вижда ли се? Реално сега ще почнем да правим тортата, ще видим дали опитът ще бъде успешен. По принцип имаше вероятност, в която да купим блата готов, но решихме да експериментираме и да си го направим сами, така че ще видим дали ще ни се получи. Стискайте ни палци. Важното е да може да се яде, нали? Всичко друго и останало не е толкова. Аз какво може да се обърка, освен ако му бъркаме захар с сол, което няма да стане. Само си представям как това ще го обработваме и Ели казва, не знам какво може да се обърка и следващия кадър първо как гори къщата. Гори къщата. Да, някаква емисия извънредна по новините. Пичета права торта и се подпалих. Не, пупо. Спираме вече с... Да. Добре, почваме с тортата.
сега правим първото нещо, а именно блата. Стигнахме почти до края, ще сложим малко прясно мляко, но до момента сме сложили яйца, брашно, захар, бейкинг паудър и сол. Това сме сложили до момента. А сега ще сложим малко прясно мляко и зехтин или масло. Или олио. Да, или олио. И ще изсипаме блата в формичката и ще го изпечем за 20 минути, мисля, че се пече. Да, на 185 градуса. Продължаваме. Таланти. Ако се получи... Нямаме кантарче, нямаме нищо за мерене. Аз имам за мерене на милилитри обаче. Вижте какво имам. Добре. Но то първата тук е 200 мл. Аз къде знам къде е 40. Бубе, айде, един шот малък. Здравейте хора! Един ден по-късно се включваме. Значи до тук може би сте видяли как сме извадили блата. И всъщност решихме, че ще го оставим да изстине хубаво. Вижте тавана. Преси, която всъщност ни даде рецептата, Преси to Dear Sisters. Да. Тя също ни посъветва да изчакаме до днес и хубаво да изстине блата, понеже това е всъщност най-важното, за да ни се получи. Така че днес сме на следващия ден и след малко продължаваме с крема. Сега ще направим кафенце. Всъщност ние тук ще се видяхме. Беше много смешно. Аз до сега снимах и отворих вратата и Ели беше по абсолютно същия почти сет, черен сет отгоре до долу. Така че сме се мачнали даже и в аутфити. Без да искаме. Да. И сега ще направим едно кафенце, малко ще си поговорим. След това ще продължим с тортата. Защото всъщност днес е рождения ден на Боби и сме решили да му я дадем вечерта след като излезнем всъщност по повод рождения му ден. Да го изненадаме. Ели сметна, че тогава шок фактора ще бъде най-голям, защото няма да очаква. Че... Даже съм измислила как да го направим точно. Както и да е. Блеснахме се. Ще направим кафенце и продължаваме с тортата. Айде до после. Айде! Готови сме с тортата, сложихме в хладилника. Изглежда бомба, хора. Даже не очаквахме, че ще ни се получи така добре. Да, ако се окаже и добра на вкус, може да направим серия готварска. Cooking series, да. Сложихме в хладилника, надяваме се крема да не се разтопи или да не падне просто, да се така пухкав. Да, или да не поеме от плодовете вода или пък
Не знам, аз си представям, че ягодите ще пуснат вода и ще се отсвети целият крем. Но... Ами не знам, дано да не е така, защото след колко време? Сега в момента е 4 без 20, някъде към 10, 11. Да, нещо такова. Нещо такова. Ще дадем торта на Боби, даже ще снимаме евентуално. Ще я презентираме. Да. И така, ще се видим до вечера, когато го изненадваме, евентуално. Включване. Прибрахме се от рождения ден на Боби и те тук-що си се качиха в къщи, както и ние. И след малко Ели ще каже на Боби, че трябва да дойде до вкъщи да вземе нещо. Аз ще му го оставя пред вратата, а междувременно ние ще излезнем и ще се качим горе в тях, за да го изненадаме тримата. И мислиме, че наистина няма да очаква, защото вече края на деня буквално е 11 часа и всичките му изненади приключиха за деня, но тортата е в отлична кондиция и изглежда много добре. Вече сме в гаража и всеки момент ще се качим по асансьора да изненадаме Боби. Изненада.